Междуведомствената група трябва да се произнесе в 14-дневен срок, който изтича на 19 октомври. Много вероятно обаче да има забавяне, особено ако към фирмите има допълнителни въпроси, уточни министър Каракачанов. В 14-дневния период работната група разглежда офертите и ако има въпроси към някой от участниците, ги задава, получава отговорите и излиза със становище. От тук нататък вече политико-военната група, тя провежда преговорите за подобряване на офертите. По повод самите оферти, министърът напомни, че 3 от 4-те са за нови изтребители. Даваме пълна възможност за избор. Тоест даваме възможност за повече избор, за сравнение и така нататък. Както виждате обаче, въпреки че имаше подобни изпратени оферти за самолети втора ръка, те не се появиха, изключение на една. И то се появи, защото казаха, че нямат възможност за нови. Що се отнася до летателния състав от бойната ни авиация, министърът беше категоричен, че е необходимо рисковете да бъдат сведени до минимум. Последните 20 години постоянно, поради липса на резервни части или липса на средства за поддръжка на техниката, тези момчета рискуваха живота си. Искат да управляват нова модерна техника, която да не е втора ръка с много по-къс срок на експлоатация, защото един самолет втора ръка, както и да го погледнете, колкото и малко да е употребяван, на практика живота му е много по-малко, отколкото на един. Едно е 18-20 години, друго е 30 години да имаш един самолет. И аз разбирам желанието на пилотите. Военният министър уточни, че до средата на октомври ще бъде изпратено искане за предложение по проекта за бронираната машина, а до края на месеца и това за модернизация на военноморските ни сили.